Нямаше още никакви хора около кафенето Кристал. Късите рокли бяха на мода, Емил Димитров едва беше запял. Арлекино, Арлекино. Ей, синьо елече, Ирина облече, в дългата тя гостна нощ. Кордов намери вълшебното цвете и светът стана по-малко лош. Под дъжда, който чука в лисата, с него тогава горяхме от обич. Лили пееше малка съм аз, а на Витоша облаци нови се прегръщаха сякаш над нас. Коста Цонев тогава пред всички обяви микрофона е ваш и излезе Богдана самичка и запя но серия. Зелено око момиче откри за Боян колко много неща са красиви, а пък Голчунов така и до днес не разбра, че и розите май са бодливи. А по Йорданка делфините гуват, Гошо потъна са в тишина. Бисер все още е юноша бледен, в събота срещу неделя едва. аз съм само един юнчевен сън. Ей, още очаква Мишо Мария на булеварда под Кестен висок. Вятърът свири сякаш с фония песени с филма Козият рок. Мими възпя своята майчица свята, Петю мъката своя проходи, а от малкия светъл прозорец за щурците света беше чуден. Нямаше група сигнали в каскади, импресария и може би Маргарита успя да запази своя устрем за по-късни дни. Нямаше диско, нямаше реге, нямаше още Диана Експрес, нито на Васко, кой да му каже, Доктор Колев го нямаше даже. Отвори ми, нося тишина. Разсърдиха се някои, че в първата ни серия пропуснали сме много имена. Забравил бях за времето, когато построиха ЦУМ и Лея Иванова го възпя. Естествено не знаеха, че готвим нова версия и всичко ще се бъде по реда. Отнесъм в дискотеката без всякакви претенции до Вили Кичка и една жена. Виргиния, своите длани моето сърце. Редя се на опашката на киното пред халите, ах този джаз така ме впечатли. Но по-добре в поморие, рибите и раците, с Йордан и Стевка да се разтушим. От Тангра не разбрах едно, кой беше този малък град, в който всъщност никак не е зле и в който шанса от глада да се спасише сватбата с хазайката с каничка кафе. Йордан Георгиев някак си отдавна даде отговор, че в стълбицата има да и не.
Притом се чудят още как обичат се и хората, сукончивото между да и не. Се колебаеш между да и не. А Станчев с камбаната разкъсваше душата ми и Панайот ми каза на ухо: ти пей си, братко, жалбите, а аз си пея песните, с които дълго време преживях. Искаш огън да ти дам, спряла днес до моето рамо. Яви ми се на сън жена, вървеше бавно с очила, до нея двама стях и още две. За тях и неразделен клас от куп подрастващи деца и лозунг с надпис Тоника СВ. О, постъпва ми се в болница на края на града голям и Джордаш да ме полекува там. Зато и ще свърша песента. Очаквайте и третата, последна версия. Мълчанието на Тодор Колев. Имаше само няколко жертви около кафенето Кристал. Някой за първи път влязоха в черква, после един от тях тихо запял: три танкиста, три весела и друга. Пешо, Станко, Добри и Андрей, четири. Синьо елече, Диртлиев облече, синьо обаче с розов хастар. Шейлю му взе президентският жезъл, но пък забрави, че имаме цар. Шуми Марица, огън вадена. Беше опозицията разделена. Както празнувах моето рождение, някой запали партийния храм. Кой е обаче, имам прозрение, това е Хюсейн или Садам. Кой както може потегли на някъде, децата ни чакат с багажа готов. Накрай ще останеме няколко баби, аз и младежа Йосиф Петров. Беше открита голямата истина, Тодор Живков с късен чорап. Интелектите казаха: писнани в нелегалност, излизаме пак. Шумете си вулкани, шумете вълни лесове. Показвахме палци, показвахме пръсти, ПКП-то направи завой. Фокус, фокус и хопа, прекръсти се, но не падна в неравния бой. ПКП-то беше дървено човече в театърът на СССР. Имало хора в чужбина, не знаели къде е България. Глупост, лъжа. Ние от малки още си знаеме, това, господа, е велика страна. Не знаете, що е Велико събрание, Великото Търново, Велики Преслав, Великият Велко Вълканов, Ананиев, Воденичаров, турист величав. Не знаете Клара, не знаете Джеки, наричате Гиньо, господин Гиньо. А пък за шесто, кой да ви каже, Тодор Колев нямаше даже. Мила